Здравейте хора, както виждате, аз съм играта и днес игра вече. Браво. И не е първият ми клип на Майнкрафт. И аз може би ще снимам още клипа на Майнкрафт, само когато с един пирата играем двамата, но ако не стане нещо, ще снимам Майнкрафт сам. Но за сега съм сериозен, аз не съм сериозен човек, да знаете. Повече са легави, да знаете. Но за първият си епизод съм сериозен пред вас. Игрите. Ние сме играчи, нали играчи и играчки. Женски играчи, нали? Нали играчи? Буквите малко пресекат. Сега. Първо ще ви покажа къщата на този, който ще живее тук. Аз играх си с друг приятел, но не мога, защото все още не могах, нещо имах проблеми. Не могах. Ето тук моя къща, яка си, нали? Има къща някакво зомби, не знам дали ще може да спи. Аз ще се оправя. Сега съм сериозен, защото е първият клип, съм сериозен. Разкаря сега. Ето тук само заради вас играчи и женски играчи. Само да хапна малко. Канибалско, може ли? Имам канибалско. Имам човешко, но зомби, затова не се брои, че съм канибал. Нали? Малко канибали бяхме. Тук има заради един скетч струн, който няма да го има този, който ще оцелява тук. Соле? Така, аз така казвам. Искам да си представите едно нещо. Представете че чика и мичка. Представете си, че тук има дърво. Сега ще направя да прилича на дърво. Само как беше, че не помня. Тук сега малко играчка ще стане. Представихте си го вече, нали? Чисто как си го представихте. Мързи, като виждате. Тук искам да си представите само едно нещо. Че има... че има дърво тук, не са стълби. Видях си го, сега да излизаме. И да видите, само искам да напишете коментарите, да искинат ме як, 100% як, дори ако не е як, ще го задържа. За мен ма кефи. Затова, това е мулето ми, Георги, все още няма имена, и мулето ми, Георги 2. Там долу трябва да има един заседнал кон, който вече е на Димо, който ще играе тук, ако ще играе, не знам, ако не стане ще си играе сам. Но няма да играе сериозно. И тук има зомби, който иска види Джеро. Това се опразна. Тук е пешуркията. А тук, пази се, трябва да видя, иска да видя. Зарази го. Тук е мутикаря, ако не знаете кой е мутикаря, вижте. Какво ти е зомби? Потато! Ти потато ще го засъдим. Но другия клип с Тимо. Това показах тук какво е станало. Там са ми конети. Не конети, но да. Магарете се казва магаре. Конят ми се казва
Тотю. Той го взех от името на Хелен, да не се ядоса. Хелен, ако гледаш, не се ядосай. И... да. Окей, крафтинг. Тези, които играят на телефон, не знаят как да си ги сложат, нали, блокчета, които са отварят неща. Клякате и слагате. Но трябва да сте с блокчета, може да го сложите. Ето. Да, хайде, ще за този епизод, чао. Пази карта. Има още неща, които може да ви покажа, но не знам как да ви покажа. Верно, сега ще си скрия потатото в честрума, защото ми е най-важно. То е важно, падна съм и потато от зомби. Скри се, любов мой. Ще вземем молито, защото аз така казвам. И защото е по-бързо, но не може да скача хубаво. Моля. Моля като моля. Как се вика? Моят кон скача високо и малко бърз, но т.е. ти има гаресия бързо. Ето тук, там се спавнаха и там се спавна Димо, се намерим. И хората спавна Димо, аз ще пусна клипа, нали? Дайте. За сега съм сериозен, но другите епизоди ще ме видите как се легавя. Доста се легавя и ще ви разпомня. Няма съм скучен човек. Тук е моята коза, която е опитомих. Да знаете, че не съм я опитомил. Заробих дупката като роб. И бебе беше. Да можеш да й взимам от вълната. Но сега не, той е в цест... не, мене. Чакай тук. Лагна за малко. Умри, смъките! Дай ми вълна, чули! Ето за ти говорих, аз не съм сериозен човек. Мълчи, ма. Аз казвам къв... Аз казвам... Нищо не казвам. Хайде, хоп! Ето виждате, не може да скача хубаво. Той направо просто е така прави. Ето прави пръст. Нека го сложим обратно тук. Да знаете, че тези въжета са читнати. Така, няма да ви кажа защо. Но отивайте за този епизод, коментирайте от мен, дано да ви харесва. Дано не те убия. Нито едно пиле не се ражда от тук. И то заради ти бъди майка! Бъди колата майка. Знаете, дойдем... Не. Казвам и напишете в коментарите как да се казва кокошката. Тя ли има коше? Коше! Чао!